Псалом 27. Давидов псалом. Господ е светлина моя и избавител мой. От кого ще се боя? Господ е сила на живота ми. От кого ще се уплаша? Когато се приближиха при мене злосторници, противниците ми и неприятелите ми, за да изядат плътта ми, те се спънаха и паднаха. Ако се опълчи против мене и войска, сърцето ми няма да се уплаши. Ако се подигне против мене война, и тогава ще имам увереност. Едно нещо съм поискал от Господа, това ще търся, да живея в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го диря в храма му, защото в зъл ден ще ме скрие под покрова си, ще ме покрие в скривалището на шатъра си, ще ме издигне на канара и главата ми ще се издигне над неприятелите ми, които ме окръжават, и ще принеса в скинията му жертва с възклицания на радост. Ще пея, да, ще славословя Господа. Слушай, Господи, гласа ми, когато викам. Смили се също за мене и отговори ми. Когато ти рече, търсете лицето ми, моето сърце ти каза, лицето ти ще търся, Господи, да не скриеш от мене лицето си, да не отхвърлиш с гняв слугата си. Ти ми стана помощ. Не дей ме отхвърля и не дей ме оставя, Боже, Спасителю мой, защото баща ми и майка ми са ме оставили. Господ обаче ще ме прибере. Научи ме, Господи, пътя си и води ме по равна пътека, поради уния, които ме причакват, да ме не предадеш на волята на противниците ми, защото лъжливи свидетели са се дигнали против мене, които дишат насилие. Ако не бях повярвал, че ще видя благостта Господня, в земята на живите бих прималял. Чакай, Господа, дързай, и нека се укрепи сърцето ти. Да, чакай, Господа. Псалом 28. Давидов псалом. Към Тебе ще извикам, Господи, канаро моя. Не замълчавай към мене, да не би, ако останеш мълчалив към мене, да се оприлича на ония, които слизат в рова. Послушай гласа на молбите ми, когато викам към Тебе, когато дигам ръце към най-вътрешното на Твоето светилище. Не ме завличай с нечестивите и с уния, които вършат беззаконие, които говорят мир с ближните си, а в чието сърце има злоба. Въздай им според делата им и според нечестието на постъпките им. Въздай им според делата на ръцете им. Отдай им каквото заслужават, понеже те не внимават на деянията на Господа, нито на делата на ръцете му. Той ще ги събори и няма да ги съгради. Благословен да е Господ, защото послуша гласа на молбите ми. Господ е сила моя и щит мой. На Него е уповало сърцето ми и Той ми помогна. Затова се развесели сърцето ми и с песните си ще го възхваля. Господ е сила на людете си. Той е крепост за избавление на помазаника си. Избави людете си и благослови наследството си. Храни ги и носи ги до века. Псалом 29. Давидов псалом. Отдайте на Господа, вие синове на силните. Отдайте на Господа слава и могъщество. Отдайте на Господа дължимата на името му слава. Поклонете се Господу в света премяна. Гласът Господен е над водите. Бог на славата гърми. Господ гърми над големите води. Гласът Господен е силен. Гласът Господен е величествен. Гласът Господен троши кедри. Да, Господ троши ливанските кедри и прави да скача като телец Ливан, Сирион като млад носорог. Гласът Господен разцепва огнените пламъци. Гласът Господен разтърсва пустинята. Господ разтърсва пустинята Кадис. Гласът Господен прави да раждат кошутите и оголва лесовете. А в храма му всеки възгласява: слава!
Господ седна цар над потопа. Да, Господ седи като цар до века. Господ ще даде сила на людете си. Господ ще благослови людете си с мир. Псалом 30. Псалом. Песен при освещението на Давидовия дом. Ще те превъзнасям, Господи, защото Ти си ме издигнал и не си оставил неприятелите ми да тържествуват над мене. Господи Боже мой, извиках към Тебе и Ти си ме изцелил. Господи, извел си от Шеол душата ми. Опазил си живота ми измежду уния, които слизат в рова. Пейте на Господа, светии Негови, и възхвалявайте святият му спомен. Защото гневът му е само за една минута, а благоволението му е за цял живот. Вечер може да влезе плач да пренощува, а на сутринта иде радост. Аз в благоденствието си рекох: няма да се поклатя до века. Господи, с благоволението си Ти беше ме поставил на твърда планина. Скрил си лицето си и смутих се. Към Тебе, Господи, извиках и на Господа се помолих, като казах: каква полза от кръвта ми, ако сляза в рова? Пръстта ще Те славослови ли? Ще възвестява ли истината Ти? Послушай, Господи, и смили се за мене. Господи, бъди ми помощник. Обърнал си плача ми в лекуване. Съблякал си ми вретището и препасал си ме с веселие, за да Ти пее хвала душата ми и да не млъква. Господи Боже мой, до века ще Те хваля.